И здравейте хора, днешното видео ще снимаме за баба ни Грани. Значи пак си... Аз едно не мога да разбера. Защо моят таблет се ми бъгва? Това е причината, която е. Че това се бъгва. Искам да си го оставя на easy. Защо се бъгва? Това е причината. Значи, аз сигурно си от самия таблет. Или причината, понеже снимам видео и то силно за това ми бъгва. Но обаче доста бъгваше, като видях видеото си. Така бъгвам. Направо назад. Но не знам как възстанових коментарите, но иначе ако, нали, както ви казах, можете и от Roblox. Но можете и в TikTok. Иначе аз имам Facebook, но не се досетих, и в Instagram можете. Само да знаете. И то така още повече цикли. Мани някаква умна игра и да цикли, представяте ли си? Значи не знам толкова канал как трябва да се развие, но обаче аз кога не съм играл Грани. Значи, бихте ли играли на таблет? Аз бих играл, но не е такъв, който е бъгав. Като то. Аз дори не мога да взема нищо, аз направо. Значи ще спра за малко. Докъде се оправя този таблет, тогава ще игра. Горе-долу се оправи. Слизам надолу. Значи аз да ви кажа, не си съвпадам с страшните игри, особено тази. Аз иначе мога да я не знам как. Но обаче като цикли така, аз няма как да я мина. Разбирате ли го? Това, знаете ли как цикли? Значи от тази камера е цено, че имаш най-бързата мишка, че ме ще ме убие. Вижте я, бе. Значи аз има начин как да се мине. Да ви кажа честно истина. Има начин. Но обаче трябва някак си да изтърпим. Айде. И сега какво правим? Беги. Беги надолу. Тя принципно преди беше отдолу, но сега идва от тук. От тук се ражда. Тук се ражда. Нека си хвърля отдолу предметите. Не знам, но някой друго видео може или не знам кога, но мога все някой ден да си смена от кое да снимам. Мога да снимам другаде, примерно от телефон. Трябва да си влезна в акаунта в YouTube, да направя, да си влезна в акаунта, да си тегля Mobizer и да игра и да снимам. И да го казвам на хората там как бе. Не знам, но може утре, значи едно ще ви кажа един график. Значи понеже другата седмица няма да мога, но така всеки на една седмица така ще снимам. Нали, едната седмица няма да мога да снимам, но другата мога, когато е петък. Петък, събота и неделя мога да снимам по 3 дни. Причината е доста, ама доста дълго за обясняване. Искам и аз да си снимам видеа, но обаче
Просто не съм наказан, нищо. Ако съм наказан до сега, да няма и днешното видео, където направих. Но обаче знам как се минава. Аз съм я минал, само че от тази другата бабичка. А тя е много надлъжба. Бе, пушка. Такова чаще от пушката. Такам. Чама Ива, за да проверява дали аз съм баба гранушчица. Сега гледайте моя трик за баба гранушчица. Ще надхитря. Баба гранушчица ще има магия! Ето, вижте само магията, че тя не мога да види. Май са го махнали този глич, бе! Братле, този глич, не знам дали го знаете, но обаче минава незабелязимо. Братле, и видяла ме, но се прави да не казвам на каква. На уда. Да, глича се състои това, че трябва да слезне, да мине през вратата, да седи там, където се чул звука, да се затвори, да залоса и да пусна това. Обаче не е така както трябва да стои. Да кажа. Няма как да я гличам са. Но не трябва да имаш. Добре. Ако се разкарала аз ще мина оттам. Бензина. Значи тя принципно докъде дойде, но ще стане нова година между другото. Така. Сега ще залостим, приятели. Значи първо, когато тя влезе, бързо затваряме вратата, залостваме лозето и пускаме парното и да си. Готово. В анализ, да. Да, и ние можем да направим мит или реалност. Дали митовете са реални, както Рос има една такава поредица, само че в GTA има, тя е отдавна. Има и в Schoolboy, ако го гледате някой ден. 100% силно го гледате Рос. Няма кой да не го гледа. Вземам. Има и доста други ютубери български, където правят. Аз знам някаква пчеличка, но повече малко хора я знаят. Някаква пчеличка. Викат, здравейте, пчелички. Даже знае коя е истинската баба Грани. Тя е някаква рускиня, която е убила даже мъжа си. И това, честно да кажа, нормално ли е, не знам. Но обаче това си е принципно за нея. Но тя сега си е в затвора. И много не ми пука за никого. Освен тая. Исках да кажа, че не ми пука за тази, защото хем убива хората, а и повечето хора и в училището го викам,
го казваме, извинявам се, имам грешка сега, признавам си правописна, че тя е в Америка в изгубена гора, която сега гледал съм видео и там някои хора казват, че баба Грани, там история имало едно момиче, там с едни момчета са се събрали там, нали, не къмпингуват, там на огън са се забалили и там побират, там пият, разговарят си. Едното момиче разказвало историята, че в тази гора имало някаква баба с някаква къща и не са и вярвали. Не са и вярвали те, другите приятели. И те са по-късно са отишли към да я търсят тази къща. Ама тя е дълбоко в гората. И на следствие на време те са намерили тази къща и са влезли и вратата се заключва. И както ние сега в момента тук оцеляваме с баба Гранушка, те също са направили само за да излезнат. Но после те като са избягали, баба Гранушка ги е последвала и край. И ги убила. Извинявам се, че казах убил, но обаче не знам. Но тя е малко лоша дума, убил. За мен. И ги е убил баба Гранушка. А момичето, не момиченцето, те като са убили, нали, баба Гранушка като е убила момчетата, тя е избягала. Но обаче с години наред тя е ходила на психолог такова, понеже че и се виждат странни неща около нея и вижда баба Гранушка постоянно, навсякъде където ходи, тя я следи. Така някои хора викат. Какъв си изкарах. Значи аз ще го постави направо нещо изведнъж. Не знам, но това може да е за още едно и второ видео за днес. Значи доста бързо направихме 4 показания и 3 лайка, между другото. И като забелязах, имаме още 2 абоната в канала. Доста благодаря. Имам и в вчерашното видео 12 показвания. Пак благодаря. Доста ми такова ми помагате за канала. И помагате и на новото ми видео, където преди 2 часа го качих. Имам 4 показвания. А затова този шорт, ако сте го видели някои, този шорт беше по заглавието, беше на тогава в вчерашното видео, не бъгваше много, но обаче имаше нещо, където доста бъгваше. Значи мога да кажа, че бъгва, не бъгваше. Самата игра ми бъгна, когато исках да ви покажа вчера как да сложите, нали, самите модове в пакета, но обаче вие като след, нали, създадете самия свят, нали, там като тирите на яйца. И точно там при яйца, даже знаете къде се намират яйцата, натискате скролвате надолу до последното яйце и там ще има 64, там, нали, яйцата там. И там ще имат едни много странни като фигурки. И там пише 24, 11 и такива. Да, но обаче като отидете там, там където е леглото, точно там, като скролвате има едни ключове. И ако видите на яйцето, ако пише 29, и ако намерите ключа 29, това означава, че ваша
че вашия ключ за колата е този същия. Даже мога и днеска да създам още едно видео, трето поред, как ви показвам. Но това ще е от днешното видео. От мен. Може да е от мен чао, защото да не стане така, че не мога да го кача от мен. Чао, може. До следващото видео.